Той дойде да си върне имотите, взе си имотите, това е всеки втори ще го каже. Защото не оценяваме и този поручик, за който ти говори и който е загинал в името на България. И по техните знамена. Принципно, техната династия. Да, ние принципно не оценяваме никога хората, които правят добро. Може би ще го оценим след години. Историците може би ще напишат една правилна трактовка или анализ на българската история и тогава ще кажат в тия 4 години, докато този човек беше министър-председател, какво се е случило. А какво мисли за това, за линията, когато прекрачва? Нали, едно е да си журналист, сега ние с тебе си говорим, като че ли е по-леко, друго е да станеш политик. Ето сега Бареко се опитва да премине тази линия, преминава. Какво мисли за тия опити? Аз мисля, че всеки един наш колега, който се опитва да мине в политиката, ние трябва да го подкрепяме. Аз съм го правил веднъж. Защото това е едно голямо предизвикателство. Освен това, журналистите, особено телевизионните журналисти, имаме качества, които българските политици не всички имат. Първо, възможността да комуникираме правилно. Второ, все пак разбираме малко от пиар. Така че дали Николай, дали ти или някои други колеги искат да влезат в политиката, аз бих ги подкрепил веднага. Бих подкрепил подобни проекти, защото според мен България се нуждае от нови политически субекти извън сегашните политически субекти. Трябва да има обновяване на политическия елит. Защото хората показаха с поведението си миналата година, че до голяма степен не възприемат старите муцуни. Да, има хората си казват, журналисти са лаладжи, нали така? Лесно да се говори. Ние с тебе лаладжи или сме? Гледай, какви умни неща си говориме тук, колко минути вече станат? 15-20 минути. Добре. Така че не мисля, че сме лаладжи, много е важно да се формира обществено мнение. Да се формира правилно обществено мнение. А политиците трябва, освен да правят политика, трябва да комуникират политика. Мене, ако питаш, много по-важно е да комуникираш политиката с обществото, което да разбере кой какво прави, защо го прави, каква е посоката на развитие, отколкото да вършиш неща и след това да не ги обясняваш на хората и те мислят винаги, че това са грешни неща. Да, както казваше на времето Доган, да има чуваемост. Не, трябва да има чуваемост, трябва да има пряка връзка между така наречените избиратели, не ги наричаме електорат, избирателите, които имат собствено мнение по въпроса и тези, които правят българската политика. Затова казвам, че българските журналисти, които желаят да влезат в политиката, независимо дали ще влизат с цензура или без цензура, трябва да бъдат подкрепени. Поне от нас. Аз така мисля. Сега някой може да каже, че това не е така. Журналистите трябва да си седат там, където са били, но всеки човек има право на избор, има право на развитие. На развитие. Добре.